На 26 април, това е събота, от 9:30 часа в регионална библиотека Любен Каравелов започва ученическо първенство по шах. Добър ден на Станимира Бакърджиева. Добър ден. Това, което предстои през тази седмица е ученическо първенство по шахмат за ученици до 14 годишна възраст. Това е една традиция в културния афиш на Русенската библиотека. Да, за четвърти пореден път ние организираме съвместно с управителния съвет на шахматен клуб Дунав 1931 в Русе. Първенство по шахмат за деца и ученици. Как ще се играе? По каква система? Този път ще се играе по швейцарската система с минимум 5 кръга и контрола на играта 20 минути на състезател до завършване на партията. Началният час на събитието е 9:30. Тогава започва регистрацията на участниците. От 10 часа е началото на първия кръг. Също така има такса, макар и символична, 2 лева за участие. Това русенските деца го знаят. Приканваме русенските деца да се включат в шахматното и да покажат своите умения, независимо от пола си и от възрастта си. Да. Добре, благодаря, успех!